Добро утро, вълци! Това е Fuji Open Sofia Vlog 8 сутринта. Малко на тераската. Трябва да хванеш витамин С и трябва да взема всички гита от шибаната тераса. Тук е -3. Подготвяме се, събираме сака. И ще се виждаме с най-добрия ми приятел Станислав Лърчето. Солоните закусвах яйца с авокадо, като истински хомосексуалист и инфлуенсър. Тресъм, защото измръзнах, повече няма да излизам на светлина да снимам този влог. Бах мама му, както казваме кота. Коста е кот? Нищо ни прави. Какво да бъде? Сега, време за сака. Аз съм си подготвил някакви основни глупости. 2 гита задължително. Бам. Едно ги. Второ ги. До сега не ми се е случвало да ги сменям. Но мога да имаш някой миризлив приятел да не го пуснат с гито му, което се очаква на състезанието и да му служиш общо взето да умириш и твоето. Рашгард, макар че не те пускат рашгард на състезанията. Син, да се вижда къв колан си. Уейтинг панталоните задължително. 200 грама тежат. Трябва да си на ниво на кантара. И най-важната част да се намажи, да се загрееш с волтарен преди това, защото така не ще... Правката на мата преди състезанието е 5 минути. В смисъл, излизаш 1 час по-рано, ама се загряваш 5 минути и това е. Нищо повече не загряваш. Основни части дете трябва. Сега след това отиваш да има и си купуваш кокосово мляко, някакъв гаден бар, дето след това имаш запек от него, дето не го ядеш по време на състезанието. Може да си вземеш и противно бар, дето пак не го ядеш по време на състезанието. И си на фаст на флапджак. Това е стратегията. Влизаш в килограмите и след това ядеш на кръчма. Изи. Така като е готов, отиваме да мием колата, защото лърчката се вози само в топ коли и няма как го качим в мръсна кола. Виждаме се на автомив. Ау! Здравейте, готица! Започваме с пътуването ни към София. Много забавно. Ние сме ви приготвили супер много неща, така че сте... София хейт сити! Купи стереотипите, че джуджито хората не могат да четат. Точно така, и че имат много аутизъм. Да, имам много аутизъм, обаче използвам, това е по-скоро като weaponized аутизъм. Използвам аутизма си, за да науча повече за женската красота и да вникна повече в женската същност. За да мога да ги разбера повече като личност. Да. Да носиш промяната е любимата ми глава 8. Главата 8 е страхотно число, между другото. Събудих се и усетих, че съм леко low energy. Обикновено ми, когато се събуждам, имам лош сън, съм леко low energy. Обаче после живнах малко, измих си зъбите и започнах да гледам клипове на... Гледах моя аватар Мика Главала, за да мога да се почувствам малко по-добре за живота си. В момента сме все още на път. Няма какво толкова да ви предложим. Но ще отиваме към София на състезания и ще се случват много яки неща и сме ви подготвили супер готин контент с мен и моя най-добър приятел от ясната ми лапа Стефан. Да. Писал съм си с Пепито, имаме няколко предложения. Значи днеска ще се видим с него. Лесен контент. Днеска ще се видим с Петър Пирсъра. Прави единствените си ясни пирсинги, между другото, в София. Прави семинари, между другото. Предложенията сега в София са, ще се видим с него. Ще избичим някъде, това каза, ама отиваме до студиото, ако не искаш да видиш студиото. Може да си направя пирсинг за първи път. Търси си някой да му направи пирсинг на пениса. Така че, по-спърва. Аз се видя чата, обаче след това, като минем кантара, в петъка може да сме в Airbnb-то, те ще дойдат. В съботата вечерта са на някакво R&B парти. И каза, че мога да отидем там. Аз съм по Ансум, ама няма проблеми. Там са наркомани и дружалки, каквото тук. Нямам търпение. За първи път ще правим пико.
Нямаме и пари за дрона, така че ако някой донесе... Да, ще опитаме Пико. Много се вълнувам. Мога да посетим къде в София, така и това спортния магазин, дете на 3 етажа. Ау! Какво става готница? В момента ядем... Как се кажеш? Манджи пиянджи се казва. Манджи пиянджи, бейби. Мога да ви покажа сандвича. Те много са мисля. Някой си се гледа. Опитай и отвори. Уоу! Това е continuation. Това е continuation. Сори, не съм ял, искам малко умрели. Виждате ли как блога се свързва? Свързва се в момента и става едно красиво нещо. Не мога да повярвам. Хората нагледат. Все още сме ненормалници. Не гледат гледат. Гледат ни, защото са хейтери. Нека да направим анбоксинг. Това става Готница. Отново сме на хубавото в Лозенец Готница и в момента ще ви направим малък апартмент тур. Да, тук. Нека започнем с хола. И спалнята. Вижте колко голям хол и спалня, единствено и само за мен и за въображаемата ми приятелка и двете ми ръце, с които ще спим заедно в събота и в неделя. Зависи кой е на авторпартията, може да не е само той. Да, може да не съм. Само аз мога да си намеря добро момче, с което да спя. Както и да е. Имаме 40-инчов, може би или повече, телевизор. Не знам. Тук ще гледаме Netflix и ще чилваме. Имаме и голяма тераса. Искам да ви представя само тераса. Елате насам, не се спъвайте, внимайте. Пуканките по нашата тераса. Да, повечето хора се спъват, когато дойдат тук. Бая топ тераса между другото. Имаме хубав изглед към съседите. Най-вече виждаме съседите. Точно така. Топличко, така че може да излезем на нея. Дивана изглежда достатъчно удобен. И дори имаме малка маса. Вечеряме family style, окей? Елате насам. Идвайте Готница, идвайте! Това е Мини туалетна. първата стая. Мини туалетна. Тук ще седя през повечето време преди компетишъна ни и ще се моля. Следващата стая. О, виждам, че единия наш Бог вече е използвала. Това джакузи ли е? Човек става. Това на джакузи. Damn. Не мога да повярвам. Това е кожено. Да, може би е японско, кой знае. Втора туалетна има, това е плюс между другото. Major fail. Но елате нататък. Имаме мистериозна стая. 50 000 лайка отваряме стаята. Ако има труп. Още не 40-инчов телевизор. Чакай, имаме и още една тераса. Да. What the fuck? What? Wow! Ето за това правим unscripted. Защо имаш една тераса, човек? Ето за това правим unscripted house review-та. Елате насам. What the fuck? Секс люка. Всяка люка е секс люка, ако си достатъчно смел. Така че идва тая вечер. Така че може да си на тераса. Най-големия враг на лодчиката. Да, точно така. Така както и да е, тук имаме голяма спалня. Той имаме... Вижте колко място за обувки. Готница. И имаме... Имаме и печка. Защото няма климатик и трябва да се оправим с който може. Вярно, аз нямам... Тук има ли одеяла? Това какво е? Това ли ще? В джамбовото армата какво има? Окей, после ще видим сега. Може би под дивана има. Има две юти, който иска да си глади. Имаме и масичка. Има закачалка, обаче няма въжена, което... Ние легит може да сложим Васил да спи тук, може да го вземем. Тук обикновено Васко обича да седи, когато препие с не знам какво, че това е гардероб, стил Васко. Да, между другото. Може Васил го вземе в кошарата. Имате малко меко легло. Я да видим къде си твоята работа. Ще превършваме това си. Това. Няма значение.
Този апартамент е такъв голям обяви, човек. Чакай, стям се. Няма как. Какво е това нещо? То е подвижно. Виж, може да се мърда с някой. Окей, готница, време е да си ходите, това беше нашия хаус тур. Сега ще трябва да си отпочинем малко, за да се подготвим за големия ден. Здравейте отново! Плъхове малумни, тъпи педали. Направихме уейтина, както видяхме, много се вълнуваме и двамата. Аз и моят главен бойфренд. Найта ми лапа направихме уейтина, както видяхте в момента. Утре се вълнуваме супер много и ще се видим там. Днес отиваме да ядем, тази вечер отиваме на механа или нещо такова. Ще се видим направо там. За жалост няма да излизаме Family Style. Защото всички кръчми са фул. Звъняхме на славяни, няма място. Прекрая се напредаде, това ми се случва за първи път от 4 години. Няма място, няма да ядем сач. И ще ядем хепи, макар че го хейтихме в колата. Точно така. Това не означава, че няма да ядем Family Style, разбира се. Family Style, днеска сме в апартамента, няма партии, само ядем и може да дрилнем малко. Кажи им нещо друго. Кой ще идва? Специален гост? Не казвай кой. Мистери гост! Имаме мистери гост. Имаме мистери гост! Така че след малко Family Style ще ви покажем какво ще ядем, разбира се, вълчета, няма да ви остане така. Снимай гадната маса в момента, колко е разхвърлена. В момента масата не е загледана, обаче като дойде храната ще я подредим, ще ви представим мистери госта и ще направим малко играта за въпросите. И разбира се ще има игра, това разбира се малко по-късно. О, кой е тук, вълци? Нашия мистери гест е всъщност... Вау! Аз! Петър Иванов. Кой е Петър Иванов? Най-добрият пиърсър в София. България. Вярвам, че най-вероятно сте супер ексайтед. И сега ще ви покажем какво с нашия мистери гост ще имаме... Софра. Ще имаме софра. Family Style. Софра. Моля те, снимай. Софрата against the 5 big booms. Boom, boom, boom. Окей, Wolf Squad, ние сме доста изморени в момента. Wolf пак се тая вълчета. Доста сме изморени в момента и си разправяхме разни истории от живота, разменяхме слухове. Сме почти на края на нашите Family Style вечера, обаче реших няма да е лошо да ви покажем туториал на това как се яде суши с клечки. Ще ви направя малко туториал, защото всички най-вероятно сте малки и тепърва, може би ще си купите първото суши. Искам да ви покажа как се взема суши, къде се топла. Между другото, фън факт, братовчет ми, като беше по-малък, си мислеше, че джинджифила се слага в соевия сос. Малко той си оправил някакъв бомба в устата. Да, братовчет ми е кретен. Фън факт, шаут-аут за братовчет ми, ако ме гледаш. Я го доксни. Иван Цонев. Първо, държим клечките по някакъв такъв начин. Аз съм natural, не мога да го обясня точно как става, но мисля, че трябва да правите нещо такова, защото малките китайчета най-вероятно правите така. Малки китайчета? Да, или виетнамчета, не знам кои ядат сушите. Сушите откъде идва? В Темуто. Да, пичовете от Темуто правят нещо такова. В Тему цеха. Окей. Така. Така се взема. Така си беше. Точно така. Топвате в малко соев сос. Ебах. Да. И? Само долната част се топва. И? Да.
и след това вземате малко васаби. За жалост, олигофрените от Happy са ми сложили васабито, все едно, не знам какво искат да направя, искат да, не знам. Ти го деформира. Да, и ми падна малко орида. И след това го слагате в... Гутница. Долу-горе завършихме деня, вече е супер късно, изпратихме Пепито. Shout out Пепито. Доста сме изморени и се приготвяме да си лягаме вече, както виждате вълка от ловките. Да, от дясната ми страна в момента разгрява. Правим стречинг. Всяка вечер преди лягане задължително поне 20 минути стречинг имам. И не знам той какво правим, ако боли кръст от много ходене. И ми да част от ходене. Така че трябва да стречинг. И за утре, да си свеж. Но правиш ли някакъв стречинг за леги? Не, сега ще ми е за първи път. Аз че гледате туториала ми на как се яде суши. Сега ще гледате неговия туториал как се стречва. И аз също ще гледам и ще се опитвам да повтарям, разбира се. Чакай да го обърна. Ей така. Stay flexible. Утре е големия ден. Утре е деня, в който ще влогваме супер много и ще покажем всичките си срещи. Всичките си среща. Минимум 2. Да. Минимум 2 срещи общо. Аз ще ви покажа всичката ми среща. Утре. Day later.